Ja. Няма зъби, само че пие. Здравото стана, но не чаках зелена. Айде. Види най-сладък. Вече с кората. Да не взима съвсем. Виж как се убили. Не чувстваш хората, които влизаме от маймуните. Съвсем... Не, съвсем човешки движения. Да. Съвсем. Чисто си гледа. Ти по-харесва тя. Тя му се избирател. Да не тормозим повече.